Гледате предаването Бизнес Старт. Проектът за ветрогенератори в морето предизвика широк дебат в обществото. Какви са рисковете и ползите? Коментираме сега с Костанца Рангелова, енергиен експерт в Ембер. А малко по-късно след нашия разговор ще включим и Емил Милев, който е председател на Сдружението Черноморски изгрев, за да чуем и неговото мнение относно тази тема. Но сега към Костанца Рангелова. Здравейте, госпожо Рангелова. Добро утро. Какви са рисковете и възможностите от производство на ток в Черно море? Потенциалът на България за производство на ток от вятърни електроцентрали е наистина огромен и той възлиза на поне 3-4 гигавата, от които ако построиме дори 1,8 гигавата, според моделирането на Ембър, бихме могли да намалиме цените на тока в България с до 45%. Какви са рисковете обаче от това? Рисковете са най-вече за това България да не успее да се справи достатъчно бързо с развитието на този тип енергия и да не може да се възползва този потенциал. Това, което притеснява много хора, са свързани именно с това какви са екологичните рискове, за това какви са рисковете за туризма, както и за цялостната визия на региона, но тук идва точно идеята, че трябва да бъде планирано добре, как точно да се случи това развитие на офшорната вятърна енергия в България, така че тези потенциални рискове да бъдат избегнати и всички възможни ползи да бъдат извлечени. Казвате, че един от рисковете е именно времето, за което не може да бъде изпуснато. За колко време може да се изгради един такъв парк в зоната на Черно море? Това изключително силно зависи от административните процедури, които са на място, от начина по който ще бъде записан този закон за това как да бъде изградена офшорната вятърна енергия. Може да бъде от 3-4 години до 10-15 години, ако административните процедури са прекалено бавни. Именно за това е толкова важно да бъде възможно най-ефикасен процесът за това как да се случат нещата. Защо законът за енергията от възобновяеми източници именно в морските пространства разбуни духовете така? Това е до голяма степен, защото това е нещо ново, което много хора не разбират. И винаги новото е много страшно. Но всъщност трябва да разберем, че основното нещо, което ни трябва в момента е политическа визия. Искаме ли да имаме офшорен вятър или не искаме. И вече с една такава ясна политическа визия може да водим някакъв конструктивен дебат за това как точно да се случи, кога да се случи и за това какви са ползите от него. Защо регламентът се фокусира именно върху вятърната енергия? Вятърната енергия е много важна част от енергийния преход, защото вятърните електроцентрали имат много по-голям капацитет на използваемост на този на енергията, която произвеждат. Тоест, те са много по-близки на така наречените базови мощности и именно за това те са много така полезна добавка към слънчевата енергия, защото наши изследвания показват, че обикновено, когато свети слънцето, има по-малко вятър, а всъщност вятърните електроцентрали запълват тази дупка, когато вече няма слънце, започва да духа повече вятър и тези два вида източник се балансират по много добър начин. Затова не е добре да се развива само един от видовете енергия, трябва диверсификация. А кои са така най-спорните моменти в законопроекта и къде според вас ще видят именно в народните представители затруднение в това, в разбирателството на това да бъде изваден такъв закон? Един от проблемните моменти, който е много важен да бъде разрешен, е именно за тези договори за разлика, които се коментират. Защото има известна опозиция срещу този тип подкрепа за офшорната вятърна енергия, но всъщност това е механизъм, който се използва много широко в цяла Европа, както в страни като Великобритания, Франция и Италия, но също в Полша, в Унгария, в Гърция. Това са договори, които позволяват на инвеститорите да намалят разходите си за проекта, т.е. инвестиционните разходи, които ще бъдат вложени. Всъщност енергията ще бъде по-евтина, когато проектът бъде построен, защото този риск за инвеститорите се намалява чрез този договор за разлика. И всъщност във Великобритания тези договори за разлика всъщност водят до това, че когато цените на тока са по-големи от договорената, всъщност обществото получава пари от производителя. И миналата година милиони паундове бяха върнати именно на потребителите чрез този договор за разлика.
Къде, защо у нас не среща това разбиране? Може би защото все още няма достатъчно добро разбиране какво точно представляват тези договори за разлика. Много хора ги определят като някакъв вид субсидия, а те всъщност не са субсидия, те са договор, при който производителя на вятърна енергия може както да получава, така и да връща пари. Къде обаче в регламента ще останат фотоволтаичните централи на Водна и разработката на бана за използването на сероводорода в Черно море? Фотоволтаиците всъщност се развиват изключително бързо в България. Миналата година имаше наистина рекордно увеличение на енергията от слънце, която беше произведена в България. Всъщност това е една от причините още миналата година 66% от енергията, която сме произвели, да бъде чиста. И под 30% бяха използвани въглища. Така че този тип енергия продължава да се развива и това, че искаме да развиваме и офшорния вятър, това не означава, че ще развиваме по-малко останалите възобновляеми източници. Какви са инвестиционните намерения към този проект за офшорните ветрогенератори в Черно море? Все още инвестиционен проект няма. В момента сме на етап да се опитаме да поканим инвеститори, които да дойдат в България, за да развиват този тип енергия. Все още сме на етап да кажем, нека да направим план, който да направи карта, кои зони можем да използваме и кои не можем да използваме за развиването на такъв тип енергия, кои са най-подходящи, трябва да бъдат приоритетни и кои трябва да бъдат избегнати. Така че в момента сме на този етап по-скоро, отколкото някой да започне още утре да строи вятърни перки. Какви са опасенията обаче от лобизъм в този проект? Опасенията от лобизъм са най-вече от гледна точка доколко ще имаме конструктивен дебат на социално ниво. Тоест този план да бъде изпълнен по възможно най-адекватния начин с всички възможни гаранции за това да бъдат спазвани екологични норми и всякакви други изисквания. Но от гледна точка на лобизъм всъщност най-важно е инвеститорите да получат сигурност за това, че този тип енергия ще бъде развивана в България и това няма нищо опасно, така да се каже. Има ли риска за нарушение на законодателството, що се касае околната среда? Не, и именно за това е важно в момента този дебат да бъде конструктивен и да не бъде всичко сме за или против вятърната енергия и че всяка най-малка подробност трябва да спъва абсолютно целият процес. Много важно е да се подсигури, че този закон ще бъде достатъчно силен, за да гарантира спазване на екологичните норми, но в същото време да не спъва излишно развитието на такъв тип процеси. Това е един много важен баланс, който трябва да бъде намерен и за това трябва да се води конструктивен дебат. Как обаче ще бъдат изпълнени всички гаранции, че няма да пострада околната среда, ще бъдат защитени интересите на обществото, на инвеститорите? Как ще се успее да се гарантира за всичко това? Всеки един такъв проект трябва да претърпи екологична оценка, т.е. една стриктна екологична оценка за проекта в възможно най-ранния етап гарантира именно това, че той няма да наруши никакви екологични норми. По същия начин самият план за изграждане на за дефиниране на приоритетни зони, той също трябва да претърпи една такава оценка. Как другите страни, в които има такива офшорни паркове, всъщност успяват, са успели да внедрят парковете и как се развиват в момента те? В момента имаме наистина държави като Великобритания и Дания, които развиват изключително бързо вятърната енергия и особено офшорната вятърна енергия. И при тях имаме едновременно точно това сериозно планиране за това къде трябва да бъдат изградени и след това достатъчно ясни процеси, които да бъдат едновременно стриктни, но и ефикасни в случай, в смисъл, че не забавят проектите, които да гарантират, че този тип енергия може да бъде развита. Знаем, че една от страните, които също и предстои да внедри офшорни паркове вятърни, е Гърция. Какво е положението там в момента? Точно така. Те, мисля, че миналата година или даже, може би, по-миналата, приеха закон, с който именно това, което ние България се опитва да направи, приеха закон за офшорната вятърна енергия и имат изключително силни амбиции за развитието на този тип енергия в близките няколко години. До 2030 година ще имат над 1 гигават офшорен вятър. Може ли по някакъв начин България да си взаимодейства
що се касае закона, да имплементира някои от техните правила и да действа тук, или има неща, които се различават много двете страни? Разбира се, много важно е този закон да взима възможно най-добрите практики, защото примери за това как точно да се случва развитието на офшорна вятърна енергия трябва да бъдат въведени именно в този закон. И мисля, че до голяма степен това нещо вече е реализирано. Тоест, този закон взима за пример много от добрите практики в други държави, които също развиват офшорна вятърна енергия. Колко инвестиции биха били необходими, за да се развие един добре развит офшорен парк в България, в Черно море? Става дума за милиони евро инвестиция, но това са инвестиции, които ще имат възвръщаемост. Тоест, както казах по-рано, изследване на Ембър показва, че ако увеличиме офшорния вятър до 1,8 гигаватт, т.е. ако тези бъдат добавени до 2030 година и ако същевременно увеличим оншорния вятър до 3,9 гигаватта, това ще доведе до 45% намаляване на сметките за ток в България, което ще има значителни ползи за цялото общество. Как ще се гарантира баланса между производството на ток в морето и опазването на екологичната среда? Това се случва най-вече чрез екологичните оценки на инвестиционните проекти. Тоест, те гарантират, че всеки един инвестиционен проект е взел предвид и управлява правилно и минимизира всякакви възможни рискове. Били те екологични, били те някакви други. Има ли екологични рискове от ветрогенераторите? Екологичните рискове от ветрогенераторите са изключително малки. И именно това е причината те да бъдат толкова широко развити в други европейски държави. И всъщност не трябва да забравяме, че причината да строиме вятърни електроцентрали и всякакви други възобновяеми източници е именно за това, че ние се опитваме да намалиме рисковете за климата. И много по-големи рискове има, например, от това колко милиони хора умират годишно от токсичните емисии от въглища в България. Едни от рисковете, за които така пишат медиите и експертите обясняват, е именно самото устройство на дъното на Черно море, че то става много дълбоко за кратко в по-близките зони. Това ще предизвика ли някакви по-специфични дейности, що се касае изграждането на ветрогенераторите? Не е такъв тип. Сега, Черно море не е напълно уникално. Офшорни вятърни генератори са строени в всякакви видове условия. Това, което е много важно, е, че просто приоритетните зони ще бъдат дефинирани, така че те да бъдат на правилното място, така че да може да бъде възможно най-ефтино и безопасно за околната среда. А как се гарантира самият процес на строителство на ветрогенераторите, че ще щади околната среда? Всеки инвеститор прави подробен план за това какъв ще бъде ефекта от неговия проект върху околната среда и как този ефект ще бъде минимално опасен. И реално този тип мерки биват съвзети от всякакви проекти, в смисъл не само в България, но по целия свят, когато се строи офшорна вятърна енергия. Този тип екологична оценка казва, ние ще построим този парк по този начин. Потенциалните рискове са тези и тези. Ето как ще унищожим тези рискове и ще направим така, че да няма никакви вреди от нашия проект. Към нашия разговор сега се присъединява и Емил Милев, председател на Сдружение Черноморски изгрев. Здравейте, господин Милев. Здравейте. Господин Милев, какво е вашето мнение относно това? Как офшорните паркове в Черно море ще засегнат риболовните зони? Нашето мнение е, че риболовните зони ще бъдат силно засегнати. Становище на нашата организация сме се изпратили до парламента, до всички парламентарни групи. И се надяваме да бъдете взето под внимание. При изграждането на такива офшорни паркове най-важно трябва да бъде взето мнението на засегнатите страни. Най-засегнати от цялата тая процедура ще бъдат рибарите и може би и туристическия бранш. До момента такова мнение не беше потърсено. Притеснени сме от липсата на екологични оценки. Нашето море, както знаем, е много специфично. Живота е до 100 метра. Има такова изграждане в риболовните ни зони, силно ще не наруши работата. Колко сме ограничени, просто ще бъдем принудени да спрем. Какви са исканията на рибарите в Шабла и Каварна? Нашето сдружение обединява всички рибари Шабла, Каварна, Бълчик, Варна.
предимно по Северното Черноморие, искането на рибарица въобще да не бъдат спрени тези перки. Да бъде спрямо законопроекта. Ще има ли действия на рибарите срещу ветропарковете в морето, ако исканията ви не бъдат чути? Във вторник на 6 сме поканени на кръгла маса на обсъждане с вносителите на законопроекта. Надяваме се да бъде чуто мнението на рибарите. Да бъде направена по-дълбока оценка, екологична, по-внимателна и чак тогава се пристъпи към по-нататъчно разглеждане на законопроекта. Господин Милев, какви са регламентите за риболовните зони в Черно море? В смисъл? Ами какви са особеностите за регламентите и по какъв начин може би ще бъдат нарушени или ще трябва да се променят предвид офшорните паркове? Риболов е разрешен в Черно море на отдалеченост 1 миля от бреговата ивица, с изключение на забранените зони по Натура 2000. Е разрешен риболова. Пак повтарям, нашето море е доста бедно. Живот съществува до 100 метра и сме ограничени от тази особеност. На юг сме, да кажем, 5-10 мили от бреговата ивица, на север 20. Много ви благодаря за това включване. Емил Милев, председател на Сдружение Черноморски изгрев. В студиото разговора продължава с Констанца Рангелова. Госпожо Рангелова, ще бъдат ли вятърните паркове, ще засегнат ли наистина рибарството в Черно море и туризма? Това ще зависи най-вече от планът, който ще бъде изготвен, който ще определи тези приоритетни зони. Тоест, този план ще бъде подложен на обществено обсъждане, както и на екологична оценка. И в процеса на това обществено обсъждане ще бъдат чути както рибарите, така и представители на туризма. Всякакви представители на обществото ще могат да повлияят на това как точно ще бъде направен този план. Така че при една правилна процедура и спазване на това обществено обсъждане не би трябвало да има някакъв сериозен проблем за риболовните зони. Тоест, могат ли да бъдат избегнати или заобиколени риболовните зони при строежа на вятърните перки? Със сигурност може да бъде намерен правилен компромис, по който по някакъв начин ще бъдат намалени, ако въобще има някакви негативни ефекти върху риболовните зони. Много ви благодаря за този разговор. Констанца Рангелова, енергиен експерт в Ембър.